Тук съм такова закачил на Татра 813 ТП2 ремаркет. Значи то камион е много мощен. 12 цилиндров, с 12 цилиндров двигател може да вози, може да търпа 2 ремаркет. Може да търпа и 3 ремаркет. И 4 ремаркета може да търпа. Така съм го виждал. Е така. Това мога да кажа за него.